бели ларо. Но лежат по камъните. Има кацики. Кацики. Тръгай нагоре. Да, само прибера телефона да не е тъй. Дошла да ми са катери, тук е да ми са блъска. Така ли ни? Да, прибирам всичко. Ди, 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 ди. Са катери тук с бебето. Ти още малко ще качиш на тасоста. Айде дедино и на пекло. Почиваме по сенките и атакуваме слънчевите отсечки. Рукулка? Да. Къса е да има? Тук има една по-млада изглежда. Его корабът, ферибот, обувка. Идва. От Прино. Ферибот обувка. Ми това прилича на чехал. Кръста горе. Не, там е плажа. Где ходим? Или тук, където спинка. Някой път. Тук горе болницата. Знаеш колко чайки набикалят кораба? Чакай да...